Искате вече да публикувате уебсайта ви, но не сте сигурни как да наименувате домейна си. Нека ви помогнем. Първо, използвайте името на бранда без да добавяте допълнителни букви или числа. Ако името на бранда ви е заето като домейн, линк, може да сложите и града, в който ще предлагате услугите си, и между бранда и града да сложите тире. А относно окончанието, има няколко варианта, които може да използвате в Belani Host. Нека ви обясним кое за коя сфера е подходящо. Окончанието .bg е чудесен начин за българските бизнеси да изградят доверие с местните клиенти. Той може да се използва от всички, които градят бизнеса си на българския пазар. Окончанието .org. Домейна е създаден за организации и се използва предимно за уебсайтове с нестопанска цел, като благотворителни организации и образователни платформи. Окончанието .club. Този домейн е подходящ за книжни клубове, спортни клубове, нощни клубове и много други. Окончанието .com. Общ домейн от топ ниво. Обикновено той описва юридическото лице, което притежава името на домейна като търговска организация. Пожелаваме ви успех! При възникнали въпроси не се колебайте да звъннете на телефона в описанието. Консултацията ще бъде безплатна.